Маняци, едно от последните включвания от Норвегия. Пацката и допката си тръгнаха. Много добре си прекарахме, побачкахме, смехме се това ума. Та обаче, с нощта гледах един виц, дет искам да го разкажа сега. И вица е малко за Америка и Русия и кой ще победи във войната. То войната победители няма, ама както и да е, вица е следния. Русия изстрелва една ракета посока Америка. И американците също изстрелват една ракета посока Русия. И двете натоварени с ядрено гориво, атомни бомби да си ебе. И излетели двете ракети, тръгнали за целта си, едната към Русия, другата към Америка. И обаче по средата се срещат. И спират те и почват да си говорят, викат: абе, ти на къде си тръгнал? Едната ракета пита другата и другата отговаря: към Америка. Ами ти? Аз па вика за Русия. Така съм натоварен с толкова много ядрени глави, че нищо няма да остане от Русията и аз ще си заедно с Русия. Другата вика: ти май няма, и аз съм натоварена с ядрени ракети и аз отивам за Америка, от мен нищо няма да остане. Какво да правим? Абе, дай да пием по една ракия, пък какво стане? Изпили те горе в небето по една ракия и от лав на лав вече дошло време да тръгват, обаче американската ракета казала на руската: абе, ние сега като си тръгнем от тука, много ще ми липсваш. Така сприятелихме с тебе, не бях срещал такъв друг приятел. Руската казала: и наистина и ти ще ми липсваш доста, но се сприятелихме, ела тук да пием по едно, пък каквото стане. Пили още по едно, дошли време да тръгват и руската ракета е казала на американската: айде по едно за изпът и тръгваме. Изпили го и те точно преди тръгване другото шотче и по едно време американската ракета каза: приятелю, зави ми със свят, пребледнях, не знам какво ще правя. И руската ракета му казва: спокойно, приятелю, ще изпратя до вас. Така че войната е ясна на къде ще отиде, света е ясна на къде ще отиде, обаче ние на къде ще отидем не знам. Аре, маняци, живи и здрави от Норвегия!